У нас ръст на преките чуждестранни инвестиции с близо 10%. Това отчете БНБ за първото тримесечие. Ще се промени ли тенденцията от последното десетилетие, а именно нисък дял на чужди компании да придобиват дълготрайни активи у нас? Това провери Светозар Костадинов. По-бързото натрупване на капитал може да се постигне чрез премахване на бариерите пред частните инвестиции и подобряване на качеството и ефективността на публичните инвестиции. Липсата на инфраструктура, индустриални паркове и държавен ангажимент на високо ниво се оказват сред основните причини чуждите компании да заобикалят страната ни. Това, което чуждите компании не могат да разберат, е защо, когато си строят фабрика, те трябва да сложат от техния капитал в чужда инфраструктура. Те по-скоро са склонни да платят по-висока такса за разрешение за строеж. Не биха се съгласили да работят нещо, което е роля на държавата. Има изключително много територии на страната, които са обезлюдени и където не се случва абсолютно нищо. Ако държавата инвестира в развитието на инфраструктурата, във всички случаи тези места, тези локации ще станат привлекателни за чуждестранните инвестиции. През последните години общият дял на инвестициите в България спадна под 20% от брутния вътрешен продукт, изоставяйки от средните нива на инвестициите в страните от Централно-Източна Европа и Европейския съюз. За сравнение, в Румъния са около 25%, а в Чехия и Унгария над 30%. Дори и за настоящите инвестиции държавата има малък принос, посочват от Българска стопанска камара. Този приток на инвестиции е по-скоро резултат отново на международни събития и на външна конюнктура, от което идва включително от преминаването и изтеглянето на инвестиции от някои страни. България може да привлича структуроопределящи предприятия в секторите химия, металургия, строителни материали и машиностроене. Чуждите инвеститори очакват още енергия от възобновяеми източници, квалифицирана работна ръка и ангажираност на високо държавно ниво. В България, например, предприемачите общуват само с представителите на Агенцията по инвестиции. В Турция звеното за инвестиции е при президента Ердоган. Тоест там е на най-високо ниво и наистина, когато инвеститорът каже това искам и среща каже да ще го получиш, наистина всички власти, местни администрации, министри и така нататък работят. Друг пример е Ирландия, където има фиксиран бюджет за привличане на инвеститори, следи се колко работни места са открити, колко доставчици и поддоставчици са ангажирани. Данците са ниски, но страната има най-високите минимални работни заплати в Европейския съюз. Частните инвестиции могат да бъдат насърчени чрез премахване на пречките, проистичащи от фактори, като нелоялна конкуренция, ниска квалификация, слабости в управлението и бюрокрация.